Кръщение Господне е един от най-големите празници, който християните честват на шестия ден от първия месец на годината. Сред народа 6 януари е популярен с името Йорданов ден. Ако някой не се роди от вода и дух, не може да влезе в Царството Божие. Тези думи на Христос от беседата му с Никодим изразяват най-пълно смисъла на кръщението. Именно то стои на първо място сред таинствата на църквата. Кръщението се описва още като врата, която въвежда кръщелника в благодатното царство. Освен това, то дава достъп за участие в другите таинства. Смята се, че е необходимо на всеки човек, за да може духовно да се възроди и спаси. Добра среща, уважаеми зрители! Споделете с нас и днешния празничен ден. Следва да ви разкажем за празника Богоявление. Кръщението на Исус Христос станало на река Йордан. Таинството извършил Йоан Кръстител. Спасителят влязъл във водите на реката и в този момент над него се отворили небесата. Блеснала светлина, подобна на мълния, и Духът Божий във вид на гълъб слязъл върху кръщаващия се Господ. Чул се глас: «Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение». Кръщението на Исус Христос се възприема като явление на тайната на Божествената Троица. Бог Отец се явил на човешкия слух. Господ Свети Дух се явил на човешкото зрение, а Бог Син на осезанието в многогодишното си общуване с човеците. В това е символиката на Богоявление. В Йордан, когато се кръщаваше Ти, Господи, троичното поколение се яви, защото родителевият глас свидетелстваше за Тебе. Именуваще възлюбления Син, и Духът във вид на гълъб известяваше потвърждението на Словото, че се съявил Христе Боже, посвещаваш света слава на Тебе. Богоявление е един от най-старите църковни празници, според свидетелствата той датира от II век. Смята се, че кръщението е учредено от Господ Исус Христос след възкресението му. При явяването си пред апостолите той изрекал думите: «Идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух». Какво е народното тълкование на празника, предстои да разгледаме във втората част на днешната ни среща. Останете, за да сме живи, да сме здрави, и в следващите минути! Първото, с
което ще започна тази част от днешната ни среща са народните названия на празника Богоявление. Едва ли мога да изброя всички съществуващи, но най-разпространените от тях са Йорданов ден, Кръстов ден, Водици, Водокръщи. Няма да скрия и това, че на 6 януари обредната трапеза е специална. На софрата задължително се поднасят колачета, сърмиски салозеле, пълнени чушки, зеле, фасул, орехи и вино. На Йорданов ден се месят цели три ритуални хляба. Да му мислят домакините. Единият е за дома. Вторият е за гостите, а третият се оставя пред вратите на къщата заедно с бакър вино за минувачите. Честит Йорданов ден, приятели! На Йорданов ден водата е един от най-силните символи. Причината е, че с нея е свързан един от най-атрактивните ни обичаи. Със сигурност се досещате кой е той. Обичаят, при който свещеникът хвърля кръста във водоем, река, язовир или в морето. Въпреки студеното време, по традиция, млади мъже скачат във водата, за да уловят кръста. Вярва се, че успелият ще бъде честит и здрав през цялата година. След изваждането на кръста се отслужва Велик водосвет. На тази служба се обновява светената вода в храмовете. От нея всеки носи вкъщи. Вярва се, че тя пази от болести и пречиства душата. Ето защо семейството пази водата през цялата година. Bye.
Йорданов ден започват така наречените три водици. Три празника един след друг, свързани с водата. Самият Йорданов ден, Иванов ден и Бабин ден. Едно от народните ни поверия, конкретно свързано с Йорданов ден, е, че в полунощ реките спират да текат и стават лековити. Ето защо около водоемите се изпълняват редица обреди. Например, именно на Йорданов ден девойките имат грижата още преди изгрев слънце да отидат на кладенеца или на реката и да налеят света вода. На реката обмиват домашната икона и своите лица. В Родопите има още една традиция. На този ден във водата се хвърлят младоженците. Обичаят се прави, за да са живи и здрави цяла година. Къпането се извършва от специални хора, наричани хаскари или къпинчари. В случай, че няма наблизо река, тогава церемонията се прави до кладенец.
месеца на три водици въпросът ни е свързан с водата, с мълчаната вода. Ето януарския ни въпрос. Защо мълчаната вода, използвана в редица български обичаи, се нарича така? Отговорите ви на загадката за месец януари очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, долна черта сме, долна черта живи, долна черта и долна черта здрави, maimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на януари. Зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Старопланински събор Балкан Фолк, будния дух на българската нация, живата памет на българския род. Съборът оглавил всенародното завръщане към фолклора, най-мащабното музикално събитие на Стария континент. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. 19-ти Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 7 до 17 май 2015 година в старата столица на България – Велико Търново. Едновременно с събора ще се състои и 6-то издание на българския национален шампионат по фолклор – Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията! Дойде моментът, в който да честитим именния ден и на днешните именици. Името Йордан се превежда като спускам се или така. Името идва от наименованието на река Йордан, смятана за реката, която разделя светите земи на две части. И така, да е честито името на Йордан, Йорданка, Данчо, Дана, Боян, Богдан, Богдана. За всеки голям празник, така и за Йорданов ден,
битуват редица народни поверия. Например, ако на Йорданов ден времето е студено и сухо, годината ще бъде добра и плодородна. Замръзнал ли е хвърленият в реката кръст, годината ще бъде здрава и плодовита. И още, според народното поверие, през нощта срещу богоявление, в глуха доба небето се отваря и всеки, който види това, ще получи от Бог желаното. Сега, уважаеми зрители, е време да се разделим. Следващата ни среща ще бъде много скоро, още утре. Утре е Иванов ден. До среща тогава и по вода да ви върви!